Правителството одобри разплащането на първите 16 милиона лева от мащабната програма за капиталови разходи тази година в размер на 9 милиарда и 990 милиона лева. Сумата е доста скромна на фона на амбициозните намерения за държавни инвестиции, но вероятно с течение на годината изпълнението на проектите ще се ускори. Припомняме, че за първи път с приемането на държавния бюджет за тази година бяха приложени и два списъка с приоритетни проекти. Единият с 478 национални проекти, а другия с над 1600 общински. Осигуреният финансов ресурс на последното заседание на правителството в сряда е за изпълнение на проектите, които са с готовност за незабавна реализация, става ясно от правителствено съобщение. С тях ще се обезпечат плащания до края на януари по сключени договори от инвестиционната програма за национални проекти, а така също и по приключили вече обществени поръчки, по които предстои сключване на договор и плащане. За първи път правителството публикува и списък по кои проекти се отпуска финансиране за капиталови разходи през януари. Вероятно това ще бъде практика и за следващите месеци. В приложения списък са описани над 60 различни плащания на обща стойност 16 милиона и 171 хиляди лева, които ще се осигурят за сметка на предвидени разходи по централния бюджет за 2024 година. Най-голяма сума през януари от близо 5,5 милиона лева ще бъде преведена на Министерство на транспорта. С нея ще бъдат финансирани ремонти на влакови композиции и инфраструктура. Все по-голяма роля на небанковите дружества, специализирани в кредитиране, отчита доклад на експертен клуб за икономика и политика за състоянието на кредитния пазар в България. По последни данни, делът на така наречените бързи кредити в кредитния пазар достига 6%. Забелязва се, че този дял значително се е увеличил през последното десетилетие. През третото тримесечие на 2013 той е едва 3,6%. От тогава плавно и устойчиво расте с темпове по-високи от ръста на кредитирането като цяло, с 18,4% в сравнение с 13,1% ръст при потребителското кредитиране като цяло за последните две години. В навечерието на евентуално обръщане на паричната политика в Европа, кредитният пазар в България остава силно динамичен. При лихвените проценти по жилищните кредити промяна почти липсва, откакто Европейската централна банка започна да вдига цените през юли 2022 година, посочват авторите на проучването. Кредитирането към предприятия, което формира 50% от пазара на заеми, се забавя през първите 3 месечия на 2023 спрямо същия период на 2022 година, но кредитирането към домакинствата, което формира 42%, се ускорява. Лихвеният процент по жилищните кредити достига 2,7% през ноември 2023 в сравнение с 2,8% през юли 2022 година. Лихвата по кредити за потребление стига до 6,5% през ноември 2023 година. В сравнение с дъно от 6,3%, достигнато през юли 2022, покачването е минимално, като по-съществено такова се забелязва единствено при новоотпуснатите кредити за потребление. При тях лихвата достига 8,6% през ноември миналата година, в сравнение с дъно от 7,5% през юни 2022. При предоговорените кредити за потребление също има по-съществено покачване до 7,7% от 6% през юни 2022. През 2023 година българите, работещи в чужбина, са изпратили на свои роднини и близки у нас 1 милиард и 32 милиона евро. Това е рекордна сума след сериозния спад на емигрантските пари по време на COVID-пандемията, когато много бизнеси бяха принудително затворени. В сравнение с предната 2022, парите, които са влезли в страната от българските емигранти, са нараснали с 25%. Паричните потоци през изминалата година дори надхвърлят по обем тези от преди пандемията. През предкризисната 2019 година бяха отчетени около 1,2 милиарда евро, изпратени у нас от българите в чужбина. Цитираните данни са на база на официалната статистика на Българска народна банка за преведени трансфери по банка чрез финтех компании или чрез компании за парични преводи до 10 минути. Налице също така са и около 25%, които влизат в страната в брой и не се включват в статистиката. Така, емигрантските пари остават едни от най-големите чужди инвестиции в българската икономика. На ден в страната влизат малко над 4 милиона евро помощи. По данни на БНБ, най-много парични трансфери идват от Германия,
Оттам сънародниците ни са изпратили около 230 милиона евро през миналата година. Следват САЩ с 209 милиона, Испания 114 милиона, Англия 109 милиона и от Гърция 71 милиона евро.